Медитация Mindfulness. Mindfulness е практиката да останем с всичко такова, каквото е, точно в този момент, без да оценяваме, без да имаме усилие или цел да постигнем определено състояние. Позволяваме си да бъдем с всичко такова, каквото е, в тялото, ума и емоциите. Единствено наблюдаваме. Преди да започнем, намери удобно място, седни с изправен гръб или легни на пода. Остави всички грижи и тревоги някъде настрани и затвори очи. В този момент никъде не трябва да ходиш, нищо не трябва да правиш. Просто остани тук и сега със себе си. Усети цялата тежест на тялото си и се отпусни. Усети постепенно стъпалата, пръстите на краката, глезените, бедрата, усети таза, корема, усети гръдния кош, гърбът, раменете, ръцете, пръстите на ръцете, врата, и лицето. Наблюдавай къде тялото ти е отпуснато и къде има напрежение. И позволи на всичко да бъде такова, каквото е. Не се опитвай да променяш нещо, не се фокусирай върху нещо конкретно. Позволи на съзнанието ти да допусне всичко. А сега обърни внимание на дишането си. Наблюдавай как всеки дъх влиза в тялото ти и след това го напуска. Този дъх, който е с теб от твоето раждане и поддържа живота в теб.
Усети вдишването и издишването. И му позволи да бъде такова, каквото е. Без да се опитваш да го променяш, без да го забавяш или забързваш в някакъв определен ритъм. Остани с дишането, без да имаш някаква цел. Можеш да поставиш ръка на корема си и другата ръка на сърцето. И чувствай всяко издигане и всяко свиване на корема ти и на гърдите. Всяко вдишване се отваряш да получиш нещо ново, а с всяко издишване позволяваш на нещо старо да си отиде. Можеш да отпуснеш отново ръцете си свободно на тялото. Възможно е умът ти да се отнася към нещо и това е напълно нормално. Ако се появяват мисли, можеш да ги наблюдаваш. Те може да са приятни или неприятни. Могат да идват бавно или бързо да се сменят една след друга. Забележи ги без да се фокусираш върху някоя конкретна и без да даваш оценка. Наблюдавай ги и позволи им да преминават през теб. Може да са спомени от миналото или фантазии за бъдещето. Накъде те отвежда умът ти? Просто наблюдавай, сякаш гледаш облаци, които идват и си отиват. Възможно е умът ти да иска да последва мислите, тогава просто вдишай и това отново ще те върне тук и сега в присъствие. Сега забележи всички емоции, които се появяват в теб. Те може да са позитивни или негативни и да ти носят различно настроение. Просто остани с тях и позволи им да бъдат точно такива, каквито са, без да ги съдиш, без да правиш нищо за тях.
Сега позволи на съзнанието ти да обхване всичко това. Всяко усещане в тялото, дъх, мислите и чувствата. И докато те постоянно преминават и се променят, забележи това, което не се променя в теб. Това, което винаги е в тишина и просто наблюдава. Дай си малко време да усетиш този свой център, този вътрешен наблюдател. Можеш да завършиш тази практика, като поканиш в себе си чувство на благодарност за времето, което отдели днес за себе си. И бавно можеш да насочиш вниманието си към тялото, постепенно да го раздвижиш и в твой собствен ритъм да отвориш очи.